Нека да започнем с VB Plugin Install. Най-вероятно това е командата, която ще използвате най-често от целия VB Plugin пакет. Можете да му пуснете слъг на плагин от WordPress Plugin репозиторито, може да му подадете път към zip, може да му подадете дори URL и това ще ви инсталира плагина локално. Нека да го видим в действие. Нека да го опитаме с VB Plugin Install VPCO, което би трябвало да инсталира YostCO и допълнително ще пуснем аргумент Activate. Защото VB Plugin Install само ще инсталира плагина, което означава, че ще го изтегли при нас локално, но няма да го активира. Винаги много съм се изнервил в администраторския панел, когато кликна първо на бутона Install за инсталиране на плагин и после трябва повторно да кликна Activate, когато плагина вече е инсталиран. С VP CLI можем с една команда да пуснем и двете. Изчакваме и явно съм объркал името на плагина. Да, не е VPCO, ами е WordPress CL. И тук по време на инсталацията виждаме официалното име, а не просто слага. Виждаме пълния URL, още допълнителна информация и плагина е активиран, включително, не само инсталиран. И тук в VP Content в Plugins виждаме, че имаме и него. Друго, което можем да направим, използвайки URL, е да въведем нещо от сорта на VP Plugin Install и да пуснем URL, да речем за Advanced Custom Fields или някакъв друг плагин, който не е наличен в репото. И Advanced Custom Fields дават възможност да се даунлодне, когато към URL-а пуснем и ключ, лицензен ключ, стига да имаме валиден такъв. Ако си го въведете, можете много лесно това също да си го направите на Alias, ако често пъти ви се налага да инсталирате Advanced Custom Fields.